След това процедури Също ще извиняваш, брате, но ще дойде не възразява лечението да продължи в чужбина. не да го правите с... Трябва да го изчисти се изчисти, обаче той иска и под плочките да махне. През последните 7 Ама ще го години махна си. не е правена До тухва. Тя ти ми дава баща. Тъй. Аз искам економия да направя. Каква економия? Няма економия. Един път го правиш. в България. Един път го правиш. Колко трансплантации годишно трябва да направи една болница, за да поддържа разрешителното си за това? Стой сега малко, да свършим с него и идвам. Правителството прави постъпки за официалната кандидатура на България за еврозоната. Тук е, кажи. Обяви служебният премиер Огнян Герджиков. За такова. Готови ли сме да Гледай извървим сега пътя към какво става. еврото? Гледам. По темата Румяна Стилкова, здравей. Гледам бе. Здравейте! Аз По-голямата гледах част тията от с страните бомбони, ядаха в бомбони. Евросъюза в момента ползват еврото. Освен България, с националните си валути се разплащат в момента и страни като Чехия, Унгария, Румъния, Той тук, където и вашия, нали, изкара. Дания и Обединеното кралство. Големия. Големия изкара сега студент до Търново. Те са от четвърти клас, нали? От трети клас. Тя с нашата година. Малката от трети клас. Малкото от трети клас. Трети с нашата. Хайде, сядай тук да пиеш чая. Брутния вътрешен продукт, стабилност на националната валута и ниски лихви. Според експертите, Не е добре с ластавиче. Насам. Ластавиче. Търнатор, ей го, готово. Домати не сме брали. Нашите домати са и тези. Ей, тук съм ти оставила малко краставичка. Искам краставиче. Майки, ван сам. Краставиче. Аз сега пини малко. Ой, ти канеш. Чакай сега, ще пини малко чайче, тогава се справи. Не пейте да му кажа. Хайде, кажи му. Хайде, виж какво ще ти каже, бати. бяха лаконични, Ага, не се дъвка. обявиха против решението. Браво, слушаш батко. Слушаш. Слушай ли? Време на време слушаваш. Според бившия финансов министър в А друго няма да служебно ходиш правителство, чурам. колана Да не го назначава бутнеш колкото след това. по-бързо страната Телефона, да кое е? към еврото, толкова по-бързо ще се Да видях развие как ще да го икономиката. бутне. Няма да ходиш там. Плюсовете, Ние само членството го в видяме. еврозоната, според нея са свързани с повече От инвестиции. сега ли едни ти краставици? Ето се бях купила една неделя седях. От сега едни ти краставици. За 6 чушки буркани, той ще седи. Това е невярно. Насам. Банкерите Ва. очакват лихвите да намалеят. Това тук. Картинка. Ще дода. Служи сега тук. Ей, тук седни да пиеш чай. Колко му дърпаш? Там да сяда оттатък на този Влизането стол. в еврозоната може някои Куда разходи вижда? за страната да се увеличат. Так, Мари. Спи ги си малко чая, тогава ще ядеш краставици. Чистина чая. Доста тература. Аз ще ги посоля малко. Не се солят. Виж каза, днеска солта и захарта да не се слага много. Да им каза днеска. Айде. А пени чай тогава. Аз ги посолих. Не е много хубаво да ядеш краставици. Хайде. Майте си дишат дня. Да стои сега прав, ще седа. Няма да седа. Не казах, че... Айде на здраве да пием, да пием. Да се опре работа. Така наречената Може чакалня да за колема да не мине. Цяла годпета, годпета. Мате, Като стане вече, какво ще да ме боли? Аз да имам. Днеска пазих, ще пазя, припеча хляб, ядох, чай. Дай там на стола, най-хубава, те как знаеш. Всеки може да прочете кой от тях за какво. Пини чайче тогава, сайде. Това се случва за първи път Не, в не, държава. На баба момчето, нали? На баба, вижте, взел колови в градината и возете, може да ги намокри да запозавали. Виж, няма да бъде. Колови и вода, целият му крак мокър, ще прави къща. Еми ще прави, как да го прави? Ама, то се прави с колови, баба, то се прави с дъски. С Дори колови. за на скъща Тук виж как. ще... Лятото ще окараш пред баба си преди нас тук. Мярката е взета след репортаж Какво ще правиш, Василио? Идваме за лятото. За един месец. На майкато свърши. На кой етаж е апартамент? Каква? Апартамент са на кой В етаж? Сливен на втория. На втория. Да, много обстоятелства довели до накърняване престижа на съдебната власт. хубав, Голям. подреден,
Доналд Тръмп планира да подсили Две спални, голям хол, голяма кухня. Ние кухнята е, защото ти раста вкара. Още каза. Няма, само този беше. За тебе. Не сме купували. Утре дядо ще. Тя, виждаш ли, че още няма краставици в градината и ги краставици да сети в това, в Там на секцията. доматите са. Тази. Тук много топло. Тази. Тръмп заяви, че Не Съединените бе, две домати. изостават в ядрения оръжен. Не Аз тази. си сях една тенджера. Къде са? Къде са краставиците? Ей ги там в секцията, голямата секция. Тази. Там. ядрени оръжия, ние ще сме начало на Това тук са. Рано и за всичко е рано Тръмп още. ще поиска промяна Ама че на доматите договора за ги намаляване е... Февруари ни е свършил още. като нов старт. Други пъти по 8 марта ще станат за пикиране. Оди тези краставици са от парници или не са български, сигурно. За срок от 10 години. Тръмп нарече Как споразумението са български? Винаги знам. сделка. Може да са от парници, рано. Мартинката, слушай баба се, А не? сега ще едеш как морковки, като няма краставица. Айде, Думите му за сега да се така. хваляме. Айде, ще да това, виж, бати. Кога не си Чакай, ял? не хляб. Хляб. работници в болници. Се високо от дядо ти приказвам. Той ние се научихме от дяла да му викаме. Да, ти. Слушай, Това е по-напред. То аз го карам по Коледа, като бяха всички деца го накара да си го сложи. Ни чува. И захар за в позицията на здравното министерство. Тази Уф, тук нищо няма. Баба. Хайде, пи да не кашлеш. Пи, тогава старатора ще едеш. 80. Вземай си краставици, вземай си чушки. Който вземам се. ти налея ракия или ти много... А, нищо, бе. И ти изпиеш от тях, защото... Ти ходиш по-малко на магазина. Абе, ходя в магазина, но той понеже пенка там, ама като не е добре днеска отидох. Не са ми за там, аз съм като Гошо. Нито чувам, нито виждам. Ами го носиш, той. Нося го, чувам пак с него. Купих си още едно. Той дядо има две. Супа искаш ли супа Нито да ти едно сипя? се слага. Той трябва да го стане да още. Свършало ли му, жужжало ли му. И татко ти е на храните, може да се разсмея с тебе. Гошко, как е английски? О, 4 часа на ден английски кара. Трябва, когато ще се дойде моя внук, ако си тук, американца ще се запознае. Той учи и той английски. Той само английски учи там. Той е в 9 клас. Ова сам. Да, 9 класи, Според прокурорите, висшия областен управител на Хасково Ирена Озунова носи вина за наводнението. много слуша майка си. Месеца преди трагедията при нея Той на постъпил тебе сигнал кръстен. от началницата на местната гражданска Стефан Борисов Коля. пожарна служба, че състоянието на язовир Иваново Ами е то с опасно. другия В това малкия. време за собствеността на съоръжението са спорили Малкият той, Министерството на отбраната дето и тук, той е студент от Търново. Тук не става въпрос Да, не, той как се казва? Стефан ли? Той Стефан. Ами момичето. Момичето Преслава, на баба Пенка и на дядо Слав от Козарево. Нашата пък е там у нас, Полина на дъщерята е там, на синката е там, Полина. Полина кръстена на бая си тя. Еми нищо. Той малката. На дъщерята. Да. Пък е те с момчета са на... Пък на дъщерята, големия горе, той беше 10-ти клас, той е 3-та година изкарва в Англия. Англия. Биология. Там учи. Хората в селото планират подписка Още с подкрепа на по-най-би Озунова. била. В страх от наводнение пък живеят хората Нищо. в село, в друг Боже, край на България. няма си излага, бе. Братовчетката ще учи в Англия, ти тук Братовчеда, братовчеда. братовчеда. Последните проверки. Така и се, Си мислят краставиците там по харката. Водоема няма спирателен Само кръг. шест. Само 6 по английски трябва да се Средства за ремонт няма. О, той е много лесен на английски. Труден е английски, ама част от стената е вече трябва да се учи. трябва да се учи. ще наводниме селото, ще бутне къщи, ще
Виж какъв хубавец. Подобно състояние се Хубаво отбелязва момче. в цялата страна. Данните са на прокуратурата, Той която още, е които възложила и бяла контролния година, много слаби ни ядат. Его да само ляпша и технически деца. надзор. Ебе, Нашата проверка то свира няма хляб. спазват ли се изискванията Сигурно на Закона няма. за водите? Осъществява и изпълнява ли Тук дойде контролните баща му, ще го функции? Черния хляб е на тик. Нашето Черния. становище, нашата оценка е, че това Може да си взете някакъв, хляб искаш. Мисля. От агенцията коментираха, че отговорност за безопасност на Черен експлоатацията хляб не искам много вкусен беше от ангеловия. язовирите носят собствениците. Много ми И че хареса. опасните Я, случаи бе. в момента са Но само цял 71. За Я. тях е издадено предписание за незабавно Няма изпразване. Ти си пезели. Още от После. тревожните данни, все още има немалък брой язовири с неустановен собственик. Проверките на прокуратурата на язовирите в цялата на мен страна се спи. продължават до 13. Няма лека нощ, деца, ще спиш. Да си спал днеска. на язовирите у нас. Отиди да правиш къща, отиди са на мокри. Категорията Торис взе една жертва в Великобритания. Лошото То е, ние че в се Криши пренесе така в спим. Западна и Палне. Централна Европа. В много райони е обявено бедствено При баща положение ти заради ураганската кошара има, Пак, ветрове. нали? спалня, голяма спалня. От стихията е Печката от запали. Какво ти печката? Ей, Жега. чая бе! Затвориха парковете Айде. заради опасност. Какво ти лова печка, Жега? Ева, ето, още малко, още малко. Топло. Той стина, баба, стина. Предизвикаха свлачища Чакай, в чакай. полския град, После температура ще изидеш. поради което се Ела, наложи това, че не евакуацията искам на да няколко ходя. семейства. Какво Вие си? решихте Пожарните екипи се да смените намесиха плочката в 150 банята. през миналата нощ по С сигнали баня. за Ние затворени ще покриви и изпълнени ползваме. дървета. Гошо да не ползваме тъс баня, направим вънка баня. Чуваш ли, акъл? Да. А тъс баня за вчерата ще прави 69-та година, колко ще прави, 9,8, 48 години. Ние щяхме да капим, обаче той пусна нещо в водата и стана някаква влага, не можа да я направят. И въобще не е ползвана 47 години. Тъс баня седи и тъй. И сега реших, Чакай ти кажа, то Сашо иска да я направят много хубава. Пък имаме навътре от другата къща баня и там са капи. И вънка имаме баня. Пък от другата къща с тъс къща на едно, с тъс баня има баня, през тук се минава. Свола, но видях. Там пак има баня, там са капим земно време. Ама не харесват плочките, и са 47 години тези плочки. Гошо хубави, нали видя? Не ги харесваме. Не ги харесват. Банята беше с урна. Кориците, ти кажа, сега няма. и да сядаме. Той и то боли ръката, още разби го, махна го и сента. И сента го махна. Разби такива каманаци. Разби ги дядката. Зато и ми каза, повече да не си поменава. Ами викам, исках хубава баня, но някога може да дойде Сашо тук, да дойде, не дойде. Искат хубава баня и на топло да я ще запалиш. той Сашо, като се пенсионира, ще дойде тук. Може да дойде, ама може и да не дойде, не се знае. 10 години, 11 да има още. Да е жив и здрав, само да не говорим всичко. Само да е здрав. Кой набрави той? Той е 73. 44 от други ден. Дядо, вземи, бабо, вземи го, бабо. 26. Бабо, вземи го. Бабо. Браво, браво, пак ще направя. Айде, спи. А, не. Айде сега. Като са решили да го правят. А, не. Ами, купя бойлер, купя... Айде, само да ти е посоляли с самардалка. Не искам. С самардалка. Да, добре. Да, с таварда. Да. Само преди няколко Той години дядо прави правителството да вие съобщи, че на предприема мерки срещу нездравословния начин на живот. Бизнесът обаче се обяви против налагането на данък вредни После като храни. дойде баща ти Я чуе. България е начални позиции в Европа по висока смъртност. Страната ни е далеч назред. Чуе, бе. Лятно време Иванка се къпила, и тя се развали. Свети печката на дърва. Печката свети и пуши и там е скалена. захар и трансмазнини. Само в един Ти чик, чу? например, Да. има толкова сол, колкото ни Да. препоръчват за цял ден. Я, ти Можем имаш да ли ръки? хапнеш. Ти имаш ли ръкия? Аз не неща. Той няма. Аз си взема ръкията. Той ще ме кара. Тима, Да курим. Ти ще е така. Няма Кажи. баничка, а там има също. А? Кажи. Произвеждащите млечни продукти, Да освен сложим, сол, има че и вредни едно венце да трансмазнини. пече. Не може. Производителите Не може да пие. яде. Аз се отивам. искат да променят рецептите Аз се за отивам. Пил да се кица и се Чакай, тръгна. чакай, ще се да свършат там. Те с хора, мъжки ще те закара. Няма проблем. Ти свърши такава своя работа, че... В част от алкохолните напитки, съдържанието на захар Сега той някой път, 12% що не съжда, или една
загажда работа. И да се чудиш, да се знаеш. Гледам всичко. Вижте, изменя се техника. Виж какви нови електромери сложили. От никъде нищо не можеш да пипнеш. Да. И не можеш ни кабел да сложиш. Нищо. Исках и тогава да помогна, сега както сега. Така ще дойде, няма инструмент, но стана работа. Нищо стана. Знам, че отбегваш от една чашка, повече да пиш. Има. Аз не мога да изпия ракета. Бошко, лада ви си педели. Хайде. Аз ядах тараторче. Не. Повядай. Не, само манинко. Само Не, не. Взел тук ще опиташ. Не въобще. Много хубаво. Едно сладко. Не. Карамел. Си бутай можеш, че ще можеш. Не, Буташ ме. Целия опрашуля се. Един крем карамел ще издеш. Айде, може. Жената няма грешка. Аз ще дам, че тя Дай. няма да С изчува. малка лъжичка. Кой момчета имаш? Да, държат здраве. А държат, тук няма да я давате дяло си. Да. От такос. Да ти кажа, от тях ми умутя. Уж Мартинката, Манинкото много слуша. Мартинката каза. Кажи как се казва, бе? А? Ми каза, Каза ли ти? каза, каквото го попита, всичко ми каза. Заповядай. Не си му това. Ето лъжич. Сега тук, че той моя американец, да е кое живот и здраве, ще го запозная с двамата. Добре. Добре, ще се радвам и аз да ги запознаем да такова. Той говори български, не? Да. Ние не останахме. Те избраха, но не останахме. Как може да се обадиш, ти да ни дойде аз? Айде, Гошко. Гошко, ти днеска не си ял виденко на мен. Да свечер ще идеш, Ти айде. рекли там? Здрасия. Вярвам тебе да сипелиш. Ще не ти за него. Няма, той иде Аз и... се чакам да майстора да свърши. Опитай се, аз ще го съм. Не. Баба се ти. Ей го, виж, ей го, кой хубаво. Вярно, добре. Да. Голямото ли искаш? Какво да те прави? Ами, ако дял го иска пък. Тя ти, не знаеш, че еди. Я ли, добре. Знаеш, кога додат бургазли и сливнали, нямаме много кокошки, ама една куца, друга не несе, и аз им коля домашна кокошка гадана. Кой да ги прави? Си за тях. Те не ядат много. Те нищо не ядат. Пращам. Той трябва да бъде. Само пращам. Много Като хубаво. стане сната на работа утре, днеска била на работа, утре ще е на работа, 9 вечер си взем сида. Не бе. До 15 дали не са. Не знам. Какво смятат още там? Къде че е бойлера, къде че е той. Няма никакви нотки, нито настран, Не му ли кажа, че човека иска да се тръгва вече. Кажи му, кажи ти. Аз да му кажа. Стоиме. Ще ходя там да се занимавам с хората. Имат работа. Трябва да знае той. Кое да ли знае? Олимпийската вице-шампионка в скока на височина се съгласи да покаже къде живее и тренира. Димитър Тасев разказва. Срещаме се с Мирела в тренировъчната и база в холандския град Зьотер. Вика, надявам се да идва. Не ми опита зелето. За последно има 3-4 зелки, 3 още в бидона. Ама не е кисело. То беше забръзнало. Той нас беше пък много солидно. Ама аз го правих. Източих малко. Още го правих. Особено източваше на кофа, не ми слагаш вода. Да, точно така. Залата в Зьотер мере точно до стадиона.
На бидона един бидон правим и ставам 2 кила. Той не се все. 2 кила сол. Даже някакво по-малко. Никога солена зелия, ама този път ги дослагвам. Като дослагвам, слагам 2 кила, ама като ги досложа този път. Малко от един. Кога ги сява? Вчера ли ги сява? Кога ги сява? Той има 2 недели. Ние дойдохме тогава, не съм да видял. Бяха Ние дойдохме по 12. другаде място бяха. Там не. Съм видял. Научени сме да правим, вземаме с 20 кила. От парника една година взехме, за парника 20. Колко струват си имената? Йоси даде едни домати и такива големи стана, круша домати. Да, Черти. да. Много вкусни домати. Колко струва? Круша кай били, ама един стана. Ама половината бяха такива, 10 тях корена бяха рила. И тези домати, че ние до края на ноември имаме взели домати. Аз имам парнич там. Малко, 20 корена бяха. Аз слагам 60 кг. И се науча. Ама имаш ли сбор? На земята слагаш ли? Слагам малко. То двора ми малък. Малко важно. Кой беше толкова голям двор? Половин час докато отидеш отгоре до долу. Какво две? Ами на 2 беше то двора, ама... Вие го разширихте, да май повече да има. Ама той чу... 2 парцела бяха, ама няма. Що? Много голямо. Още спорт в късната емисия малко Голямо, преди малко, още какво ще бъде времето в толкова. събота и неделя. След малко ще ни каже Емо Чолаков. Приятна вечер. Кажи за времето и на човек. Нашите там виждаш ли ги? Виждам, той Пак тук е била Донка. Донка днеска се приказваме с нея. Гоши им вика къде живее, ама не идват. Не идват студени. Не идват, бе. Не идват. Все поръчвам на Елена там, като ги ходи в наш кръсен. Аз ще показвам с Донка, в тази нощ бях. И има, иска да отиде на гости. Той е видяла на един и им казал. Все работа имала бързала. Сама ли сега там или с внуки? И правиха с внучки да не е ли? Да. Те бяха тук в земята. Ами те са на градина. Ами тя нещо маза към пътя стаи, какво направиха? Правиха ремонт. Баня правиха вътре всичко. Банята всичко. Маза Хубаво етажа. направено. Те долу никой, долу не Долу са се живее. прави. Тя Иринка нещо недоволства там. Какво искате? Те правят всичко. Тук ние търсят. Тя беше малко. Характера и не. Донка е друга. Що така? Не идват. Аз и на Елена поръчах, ходи да видя нашия той тук. Не съм маха изпадили, ама сина му го изпадял. Нашия е на Красимир. Той тук живее вече. Тук живее. И болен. Прави се на сърцето. Преди инфаркт бил. Преди инфаркт отиват в София, за друго път преди инфаркт на сърцето има такова, как му вика, стендови, 2 стендали, 3 стендали. Пак ходи, пак ще отива. Ами, сина му къде е това? В Англия и женен имал момиченци, Кари. В Англия, в Лондон работа. Ами, хубаво. Голяма дъмка, ньо. Хайде, Марти, ела тука. Ще се намажа малко, че ми спре на ръцете. Трябва ли зелето? После ще си Петро. Яж го, яж. Да изям литература.
болница еде, бе? Ти какво е, бе? Аз му сложих някой хапка. Изеди 3 сладки. Изеди... Спи не жал. Ела, Марти тук, ела, седай. Нека да поогладнеш и го дадеш. Някой ти да жеш да пусти, бе. На Тарантона му сложил е толкова сляп. Що? Е толкова сляп. Бе, не бе, толкова хубаво, ама то... Кръставици, мляко и нещо друго. Що са еде той? Сляп и Тарантон не са Какво ли? правите сега? Не разбравяме се уж горе-долу. Марти, идвай тук, нигде да лежиш там по земята. Айде. Мати, сей дядо ще Всеки отбави. език. Да, дядо, че доли се, но знаеш как е лошо, като... Няма никой няма ти да, ай на здраве. Да ти сипе супа, Марти, какво ще едеш? Една капка само, дай толкова. Сега може по-спокойно Той вече. отиде ли си? Видите, момче, дет се е скрило. Значи ставаш си да равайко. Виж ли? Ви дърва, бе, 25 градуса. Какви малко, да. Да. И стигнахме там, аз... Сега, Какво става? Няма. Аз се казвам, пието сърчице, добре, спи си ръкицата и цачо ще те закара до той. аз искам ти ме закараш. Моята кола закрита вътре. Акумулатора се Дай отказва. на... Ето го. Повядай. Ти дай една, защо като твърта, бе. Защото трябва да отворя тази малка. Моята, не знам го нося. Не гледа, Па? не гледа. Искаш да пиеш. Ой, момчета имаш. Без хапка хляб еди. От Аз питката държа за него. Сядай, сядай. Почивай. Мора. Виж как се. Да ме блъсна, бре. Само ме Добре. блъсна. Ама, тя баба Много ти... лесно падаш. Пих ракия, защото. Тя моята ракия намалява, са ти да Аз за малко кой. пих. Ами, на колко време няма не Малки, се кой ще иде, да? Взели ще му сипи супа, ще му сипи само да нека да Само помлади. нищо. Ама Сега. нищо, само Времето. чая спи. Времето. 21 градуса. 21 градуса днеска. Надай. Времето беше хубаво. А пък иначе... Минус 20 ми. Те вода, отица малко. Дай ми дядо си черен хляб. Майстера, когато како осигурите фонд, почва да работи. Да, почна. Що разбрахме, той майстор много трудно в времето да го говориш. Каза се 2 седмици, а ще може да стане след 1 Виж, месец. решава да вали от дъжд, грамотевици, градушка. Обаче ние трябва тогава са Ама какво трябваше? Значи то трябва да се поръчат Сняг, партите. видя ли сняг? Сняг бе. Вратата и пих на първо. Къде ще ги прави? Сняг Тук вика. не знам, татко ти къде ще ги поръчаш често. Тук в Столица има някакви правили, бе. има душа, трябва. Твърди се, ще ги поръчаш по-ефтин. Много даже какъв беше, той ми каза един На приятел, Коста един... Зинков. На Коста Зинков момчето ни прави ли, бе? Да. Един ми каза, да, по-добре тук, да. Един да ги вземе размери. А, не способ много скъпо Марти. взема. Аз не знам, те сам ги правят. Виж на камерата, много добре. Монтирам как, монтирам ги как. Добре, ако виж как си монтираш. Монтирам да. Монтирам ги как няма да ги монтирам. Дъвка. Ще бъде Ще питаме, Монтирам всичко. Какво е сливен? монтира се всичко само подмазването. Даже тия в по-големите градове вземат да закрият клиенти, предлагат и подмазване. Да, Освен, нали, че го слага, да. и я подмазва един, нали? И те е по-добре, защото иначе трябва да търсиш всяко отделно кой да я подмазва. То в големия град ще има майстор, той тук е циган, не знам.
Отделът се поставим. Най-мина лъжица. Кажи, искаш ли малко тератор? Няма да пуша. Супа има. Има и зели. Турските вълни си. Това само аз ги гледам, тъй че. Прия? Нищо. Дядо ти не дава да го. Ой, дядо, аз давам. Не бе, няма. Нищо нищо. Как нищо? Значи ти мене не ме смяташ. За нищо ли ме смяташ? Ей, там отдаля. Аз ще гледам. Което? Ти нали не гледаш? Гледай тук. Не, неща да ги гледам. Добре, ти се хапай се тук, аз ще гледам. Добре, бе. Какво ще гледаш, бе? Мартинката. Нека да не послушам той не Доспава се. Ага. Доспава се. Разиграва баба си. Баба му иска да го гледа, пък той не се слуша. Послушай. На колко се послуша? Ходи да прави къща Не ще да ходи при баба си Елена. с колови. Не знам, бе. В Сливен. Сливен, баба му Елена много го строя. Кара го да Джихан, диша бе, да там, гледаш. кара му са. Ама тук няма. Тук А, свобода. и тук му се караме, но не слуша. Не ме чува мене той. Ама днеска слуша. Не знам чо. Отиди да взе кофа с вода и колови и ще прави къща. И гозда и ти остана в градината. Марин, твоята е пистолет много... Виждам нищо. Ти тя. Марти, какво гледаш, бе, няма? Малко и той взе да гледа то с турския филм. Майка му Почне го гледа. турски филм, дядката го спира. След той Жорко са го гледа и накрая Марк. Махни са, баба. Демокрация вече всеки си прави който си. Аз турския филм не им давам да го видя. Давай. Нали гледа преди? Нали гледа за... Най-хубаво, баба, е тъй преди Нали мен реза? седне, таман да виждам. Нали гледа Реза там, къде беше?